уважаема госпожо Коларова, секретар на президента, уважаеми господин Костадинов, председател на комисията по досиетата, уважаеми членове на комисията по досиетата, ваше превъзходителство господин Кабан, посланник на Франция, господин Станимиров, депутат от българския парламент, господин Ковачев, евродепутат от партия ГЕРБ-НП в Европейския парламент, господин Георгиев също депутат, прощавайте, че ви пропуснах, просто гледах лицата в началото, депутат от българския парламент, представители на Държавна агенция архиви, добре дошли, уважаеми дами и господа, скъпи приятели, съмишленици, на нашата първа инициатива на фондация Истина и памет събираме се на едно събитие, чиято цел е чрез нашето сдружение на хора съмишленици, убедени в идеята, че истината за тоталитарния режим трябва да се знае и тя трябваше отдавна да намери място в учениците по история. Целта ни е днеска с нашия опит, експертна оценка и знание на професионални историци, на експерти в образователната сфера, на кинодокументалисти, които работят от началото на 90-те години по този проблем, да зададем една рамка, с която и която да бъде представена на Министерството на образованието и науката, за да знае, че немалка част от българското общество желая този проблем да бъде решен. Днешната конференция става възможна благодарение на нашите приятели и хора, които ни подкрепят. Това са Радина Цачева, госпожа Радина Цачева и господин Никодим Янушев и още един донор, който предпочита да остане анонимен. Ние, членовете на фондацията, също си позволявам да кажа, че участваме с лични средства за реализирането на тази идея. За първи път в България да съберем тези експерти и много ясно да зададем рамката, без която учениците по история биха били несъстоятелни. Рамка на факти и събития и много ключови моменти от периода 44-89 година, без които действително ние като общество няма да се променим. Позволете ми да направя една кратка ретроспекция на пътя, която ретроспекция да покаже пътя до днешното събитие. Знаете, през 2008 година на конференцията Европейска съвест и комунизмът в Прага беше приета резолюция за еднакво третиране на всички престъпления на всички тоталитарни режими на 20 век, включително и комунистическия, и бе поставен въпросът за подмяна на учебното съдържание. През април 2009 година Европейският парламент прие резолюция на Европейската съвест и тоталитаризма, с която се осъдиха всички престъпления от страна на тоталитарните режими, и с тази резолюция се призова и за засилване на преподаването на европейска история. През ноември 2009 година 41-то Народно събрание подкрепи резолюцията на ПАСЕ за осъждането на тоталитарните режими и заключенията на Прашката декларация. През 2013 година професор Евелина Келбечева инициира гражданската петиция за изучаване на комунистически режим в средното училище, подкрепена от над 2000 души, включително и двамата президенти, доктор Желев и Петър Стоянов.
през септември 2015 година, прощавайте, 43-то Народно събрание отхвърли предложението на депутата Борис Станимиров от Реформаторския блок за изучаването на престъпленията на тоталитарния комунистически режим, което трябваше да влезе в новия образователен закон. През декември 2015 година депутатът Методий Андреев от ГЕРБ инициира политическа петиция за изучаването на тоталитарните режими в училище, подкрепена от депутати от ГЕРБ, Реформаторския блок, ДПС и независими депутати. През февруари 2016 година президентът Росен Плевнелиев се присъедини към политическата петиция за изучаването на тоталитарните режими с целия си екип. На 11 март 2016 година гражданската и политическата петиции бяха внесени в Министерството на образованието. Министър Меглена Кунева лично даде уверение, че тази промяна ще се състои. Министър Кунева, както и нейния заместник господин Стаматов, които присъстваха на връчването на петициите, са поканени на днешното събитие. До този момент нямаме потвърждение дали те или представител на МОЛ ще присъства, но и така или иначе ние в момента правиме пълен запис на събитието и целта е то да бъде внесено накрая в МОЛ с заключителен документ, така че Министерството да знае какво се е случило днес. На 14 март 2016 година евродепутатът Андрей Ковачев, ГЕРБ НФП, организира в Европейския парламент дискусия за необходимостта от изучаването на тоталитарните режими в българското училище. И стигаме до днес. Нашата дискусия е знания и ценности на изучаване на тоталитарните режими в българското училище. Сега ми позволете да дам думата на господин Андрей Ковачев, не само защото от доста дълго време работиме заедно и той подкрепя не само тази инициатива, той подкрепя може би абсолютно всички инициативи, които се случиха от 2010-та. Самия той е автор на много инициативи, а и също така той днес лети за Брюксел, така че ми позволете да дам възможност той да направи своето изказване и отношение по темата.